Здравейте, хора! Днес снимаме клип, което ще опитаме напитката на Logan Flow. Именно правим. Взимах си розовия вкус, защото имаше зелен и жълт. И сега го отваряме. На какво мирише? Гално мирише, бе, хора. Гално мирише. Опитваме. 1, 2, 3. Много е хубаво. Сега съм на друго място. Много яко. Иначе. Мирише гално, ама... Мирише гално, но... Е хубаво. Да. Хо. Стой пак да пия. Окей. Добре. Напише на английски. Logan Flow. Пише ли Logan Flow? Не пише. И хора от мен. Чао!